Жителите на котленското село Нейково настояват селото им да бъде отписано от община Котел и прието в община Сливен. Това е четвърти опит да се осъществи подобна промяна. Причина за недоволството на хората е липсата на качествена пътна връзка на селото. Почти всеки ден остават без вода. Пътищата в самото село отдавна са без асфалтова настилка, а заради лошата инфраструктура инвеститорите бягат и селото непрекъснато се обезлюдява. Село Нейково се намира в планински район на 34 км от Сливен и приблизително толкова от Котел. Селото е разположено на границата между двете общини. При пристигането ни посрещна група от 30 на души, готови да разкажат за болките на селото, трупани с годините. Само тук преди час багерите бяха тук да копаят, да отстраняват аварии на водопровод. Това е всеки ден. От кога не е сменяно нещо по водопровода? От 53-та година нищо не е правено. Дупките, които съпътват двете отсечки, едната е с граница с Сливен, другата е за Котел, са дупка до дупка и вече човек не знае, като тръгне за болницата, да ще стигне до болницата. Няма инвестиции тук сега. Он идва докато нищо там, не знам да го знаете, селото, път е хубав, купува там къща. А като дойде там, насам вече чука се колата и се връща. И вика, няма да купа къща тук. 20 години след промяната, за селото не е отделено на стотинка. Пътят, който свързва селото с двете общини, е изграждан през 60-70-те години на миналия век и от тогава дори не е кърпен, разказаха още хората. В село Нейково живеят постоянно около 350-400 души. Сред тях има и млади хора. Задържаме единствено спокойствието на селото, тъй като не съм грандоман, не обичам големите градове. Искам да живея спокойно, но ако се създадат малко работни места, предполагам, че младежите ще почнат да се върнат и ще започнем да вървим малко напред, тъй като просперитет на едно населено място могат да дадат младежи, не възрастни хора, тъй като възрастните хора са с по-старели разбирания и няма как да просперираме. Кметът на селото Христо Бойоклиев заяви, че всяка година изпраща заявки към община Котел за необходимостта от спешни ремонти на пътната инфраструктура. Но заради липса на средства нещата не се получават. И заради това искаме да се прехвърлим към другата община, която е финансово стабилна, има добро икономическо развитие. От Котленската община успяхме да открием общинския съветник Христо Колев. Колкото и да ми е тъжно, трябва да си призная, че община Котел не се е погрижила достатъчно за хората. И те са си в правото да търсят варианти на съществуване. Подкрепяме изцяло тяхното желание. След като е внесено искането от инициативния комитет на село Нейково, следва съответните общински съвети да гласуват за отделянето или съответно приемането на селото, разясни областният управител на Сливен Марин Кавръков. Котел е една от общините, които върват и се развиват много тежко, се обезлюдяват, основно заради липса на финансов ресурс, а разбира се и заради, че го кажа точно, макар и да ми се сърдат някои хора, заради немърливото и некадърно управление в момента на тази община. Най-вероятният сценарий е Котленския парламент да откаже отделянето на село Нейково и тогава всичко ще е в ръцете на сливенските общински съветници.